за около 10 хиляди на нашия отбор. Аз да заложа ли? Ще заложа хилядарка, понеже нямам много пари. Имаме милионче, ама се таям. Някой да пише на Ивайло 2004, защото никой не му е писал явно. За събгрупата. Така. О, добре, ние сме снайперищата. Но ти нам вето. Фак бе. Добре, тук и ти ще ни помагат, но и можеш да ни пречат. Добре, някой загина вече. Браво. Браво. Става, бе. Защо? Защо половината измираха преди да е започнал, браво? Ара, бе, мен. Rest in peace. Добре, някой го торфарира и прожава една така. Чайте да си вземам парашют за всеки случай, не че ще ми е нужен. Зенторното има ли? А, има. Найс. Точно също сте го играли. А? Точно също сте го играли. Да ти кажа ли, че не помня грам да съм го играл? И то с две пак платформи още по-малко. А? Пусна клипа. Розово! Прекрасно. Тия коли май не са за офроуд. Брат, но ясно, че не са за офроуд. Аз кога да направя, че с такива коли ни пуска. Оле! Някой падна, брат. Те се изпуса, му убиха, бе. Ние нищо не сме направили все още. Горе съм! Не! Да, не! Да, не, да. Еми, бях, не бях. Найс. И rest in peace. Отдъхни. И какво от това? Пистолети. Какви пистолети, бе? Горе има пистолети на рамка. Това за снайпери, ти... Ние горе има пистолети. Аз имам пистолети. Аз съм точно до теб, имам снайпер. Аз имам пистолети, защото до мен има си пистолети. Нещо не виждаш. Лазва... Добре, как имам пистолетче в ръка? Обясни ми. Е, в ръката? Да, всеки има пистолетче в ръката. Тук като взех, бе, имаше патрони до мен. Веле, майки. Брат ми, се качи. Оле боже, оле боже. Пистолети ли са това пистолет? На мен не са пистолети. На тебе ти бъгва явно. Сериозно, да. Так, мога да ми бъгне с такова. Не! О, бе, се бъркам копчета. Момент, че... Леле! Би се рала! Добре. Не па си на рамка. Как се извъртях това? Е, фак бе. Ти наистина само с пистолета ги стреляш, бат. Ма, бъгна ми! Бат, ти смачкания бък. А толкова факано. Не бе, не, го бутай! Как го бута? Тък ми беше на... Стреляй! Yes! Точно сега супер зареждаш, бе! Рипнах го спокойно! Другия! Той преди ме уби, траси от мъста. Отиде на майната си, той скачи горе. Найс! Азин на мен ми стои, а не. При мен има само пистолети! А виж и този другия до мен взе пистолет. Уедъв, вие не сте добре. Вие сте една тежка дрога. О, най-вече аз. Една от най-тежките съм, да знам. Ааа, не! Това мина много на косъм. Леле, какво става, горе? Камикадзето има, да.
Оу, фак, това беше на косъм. Е, като гледам се качва отгоре, главно. Мхм, това дърво ми пречи! Добре, как водим там пистолетката? О, бе, какво гърми толкова, бе? То наша... О, те двама са слезнали наши. Те не са добре, рискуват си живота. Сега да ги прегазди да им вземат снайперите, ако ги дропнат. Добре, издиват ги. Там има човек, там има човек, който ходи пеша. Джи, джи. Лата, спама си фото. Аз се качвам в розовото зенторно, my life. Аре, бе, човек, бъдам. Не, ще си взема, ще си взема тая бъркма, защото на тая по-трудно се цели. Ти зе... Оле, оле, оле. Не, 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 не. Как ми спука гума? Как може да ми спука гума? А, злати. Не, за малко. За малко, о, не, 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 не. За малко се бях качил. Чакай, чакай. Това дърво ме кефи, че тука скрива. Много мазно скрива. Леле, някой бутна, браво бе! Браво бе, пичове. Жътка мила в играта не иска бе. Ааа, човек! Добре, трябва да се малко по-малко да дам газ и готово. Уу, някой гръмна. О, какъв готин чатвърна. Чакай, мале аз как съм с мачка, гледаше ме, ти умря ли? Дебле! Добре, Тазаров ще го направи! Още малко по-малко, бе! Не мога да се кача! О, господ Бог е горе, май! А не, то е нашия отбор, добре. Ииии, за малко! Качих се! Ииии, как мина на милиметър! Човек, знам! Ясно! Минава на милиметър от наслето, бе! Але! А, горе съм! Търпи! Брат ми! Трепа. Уху! Айде да изхвърлиме боклука! И колко малко. Айде! О, браво на тебе. А сега ако някой не ми го вземеше, е хубаво. Виж колко по-стилно съм се облякла от теб. Не бе, брат бе! Като, като гоблин си. Няма аз ни гоблин на тебе. Е... Яде! Това ми го уби. Оу! Не лагвай, не лагвай, не лагвай. А, Филип е тук. Ти долу ли си? Не, не. Аз съм гор... да, аз съм долу. Е, той го цели, обаче не умря, бе! Да му се не види. Стечно разделение. Оу, някой го пръстаха много жестоко. Никога. Ама сега горе мога да се... Не, той се опита да ме... Добре, там никой не остана. Найс. Значи, брат ми на фокус, брат ми на фокус. Брат. Къде е брат? Спакува. Ау! Мале, торпорирахме ги. Оле, майко, нали свърши? Не! Кво ти фърли ли се? Двама те. Вие добре ли сте, бе? Аз ти казвам, че си на друго, ти не... Точно с него, между друго, съм тебе имаме пистолети. Вие нещо... Ку-ку... Аз си мислях, че... Е, добре, турпорирахме го. Май ти ма излъга, вика, а турпорирахме ги и аз реших, че сме ги турпорирахме. Еми, аз убих един и веднага след това един, аз убих, нали, брат ми, един до мене точно гръмна още един. Еми, да, ама турпорирахме ги, не турпорираме ги. Сега ще взема пак маса на някой колата. Добре, какво бе това? Тука гнустото бе, лакти. Виж колко по-добре от теб съм се облякла, че я му кажете. Бутам се с някой. Баба яка! Не, не, не! Добре. Чакай, ще те пазва. А, чакай, ще ме гръмнат. Не, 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 не. Не, качих се на това колата. Гумата. Да ти фака ми. Не, къде слазвам? Не, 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 не,
О, боже, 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 боже. Те пови... А, един съм уви само. Бисера ти кажа... Да не ми едно бисерче. Чакай са. Аз съм мазен, тук се крия за дървото. Тук давам газ. Но на теб не ти лагва, не честно, това е тук. Не! Аааа, фак. Научи, хвара куцаката, хвара куцаката. Според мен ще да е по-готино облечена. Моля! Ме аз ти защо? Мене ме кевиче! Черепче! А, шиват ме душата, сърцето ме гръмна. Виж, казаха, че Диди е много яко облечена. Много яко, обаче, кой е по-яко? Еми, значи аз. Мене ме кеви, защото черепчето пасва на... Отдолу има един човек, който е с глава. И какво? От гер... Това си по-добре облечено. От гердана ме кеви как това се получава. Аз казвам какво ме кеви просто. Ей! Абе, ние спечелихме 3 раунда подред. Мале, сега толкова спечелихме, пак спечелихме. Ти са... Много са слаби, бе. За какво са толкова слаби? Не знам. Аз съм пак гол. Игате ми взимали? Искам. Ще хапа. Стига бе, то нарочно ли го прави? Брат, спри се бе! О, това беше брат. Кое, убили някой не? Не, някой мина през мен и аз се стоя като статуя. Така дори не помръднах. Искам да целна някой. Ей, фак бе. Е, оцелих бисера, обаче не умря. И това много мразя. Да цел на някой да не умре. Брат ти, колко удобен беше. И още е. Айде да убий го. Ааа, това ми попречи. Пак го... Добре, аз ги цела. И не умират тия същества. Къде? Си ти не си при мен. Аз съм отдолу. Аз питах при мен ли си? Да. What the fuck? Някой ме бутна. И това е човек! Бате, да ти факам и човека къде си да ти факам?